на нашия проект подкаста Чеха на фокус. Първо, как се чувствате? Добре, когато съм в училище, най-прекрасно с нашите хубави деца. Нещо, сега да ви запознаем също с нашата дейност. Целта на самия подкаст е първо да запознаем учениците с целта на Европейския съюз. Планираме да правим ежемесечни, всъщност не сме много сигурни кога точно ще снимаме подкастовете, но като цяло целта е да подбираме интересна информация за учениците и да информираме. Общо взето да се запали тяхното любопитство за европейски програми, за европейската култура, за ценностите. Така че не само да следят това, което ние им казваме, но и да се интересуват от само себе си и да се обогатяват с тези знания. Като ще се стремим да го правим по забавен и интересен начин, естествено, за да им задържаме вниманието, все пак са деца. Това е най-хубавото, защото вие самите сте деца, от дете към дете е най-голямото послание, защото вие имате ваш разбираем език. Ние възрастните, колкото и да искаме и да полагаме усилие да говорим на вашият език, понякога не успяваме. Така че това е вече втора година работа с европейските посланици, с всичко това, което е заложено като ценности на европейската политика и България, която е част от Европейския съюз. Така че вие като млади хора може много да съдействате. И не само това, сега след малко предстои представянето ни по Еразъм, който е също по европейските програми. Това е най-хубавото, да видите, да пътувате, да споделите свои мечти, впечатления, вашите разбирания за живота, за всичко това, което ви вълнува с вашите връстници. Също така ние се стремим да взимаме така, как да го обясня. Искаме вашите избори, спрямо това на какви теми ще бъдат подкастовете. Мислим да не каним само учители, може би ученици, но да са хора, които всъщност допринасят към един вид запознаването на другите ученици с Европейския съюз и тези програми като Еразъм, както казахте. Идеята е, максимално да можем да си обменим опит с най-различни хора, дали учители, други личности от организации, доброволчески, всякакви инициативи сме планирали, така че максимално много да може да се обмени опит и знания. Основно за културата, за възможностите, които могат да получат учениците, понеже въпреки, че Еразъм сред по-големите е доста популярен, аз лично мисля, че малките не са толкова запознати, а пък трябва да им се запали интереса и това е всъщност част от нещата, които целим да направим. Да, така е. Малките не са запознати. Той Еразъм е към по-големите деца, но има и много други възможности, които дават програмите на Европейския съюз като цяло. Мога да поема ангажимент да поканим евродепутат в училище, който от първо лице да разкаже за сесиите, за това какво правят в Европарламента. Те са там повечето хора, които наистина успяват да обединяват и да защитават, би трябвало да е така, интересите на България. Така че ще бъде интересно, а вече вие, ако видите в вашите съученици съмишленици, ще е хубаво. От наша страна като ръководство ще имате абсолютната подкрепа и за материална и морална и всичко това, което ви трябва, вие ще го имате. Госпожо, ние имаме сега няколко подготвени въпроси за вас. Аз да започна. Да, ти започваш. Първо, бих ви попитала какви съвети бихте дали на младите ученици, които се интересуват от културните наследства, ценностите, които имаме, но някакси не знаят откъде да започнат. Мисля, според вас какво би ги запалило повече? Това е много интересен въпрос, защото сега имаме широко, то не е и море, то е някакъв огромен океан от информация, но много е важно не само технологиите да са
за игри, забавление и така нататък, за извличане на нещо полезно. Моят определен съвет е към учителя. Към този човек, който има знанията, има опита, има възможностите да каже: потърси това, прочети това. Книгата е също добър приятел, още повече, когато става дума за култура, тук вече може да има много източници. Следващ въпрос, така да кажем. Как според вас културите и традициите на другите държави влияят на младите хора? Според вас? Определено влияят, още повече, че вие ги учите. Ето, например, мога да дам с литературата. Вие учите антична литература, вие учите западноевропейска литература. Вие оттам вече научавате за общочовешките ценности, защото какво свързва човека с човек? Ами точно това. Ние имаме общи ценности. Това са мирът, разбирателството, обичта, доверието, благородство и така нататък. Да се колебаем. Ето Хамлет какво казва за колебанието и за мисленето на ренесансовия човек, например. Или ако се върнем в древността, Омир, 8 век преди новата ера и следващите там, които вие ги учите. Така че това обогатява. По история също. И всеки един млад човек може да учи другата култура, да учи другата история и нашата история да е съпоставима, защото ние като българи имаме с какво да се гордеем. Със сигурност е така. Със сигурност имаме много творци и в литературата. Имаме история, с която да се славим. Така че, в принцип, би трябвало на първо място да научим главно за нея, да се славим с нея. Но, да, благодаря. Аз исках да ви попитам дали смятате, че това допринася за личностното им развитие на учениците и на младежите цялостно, но горе-долу говорихме на това, понеже наистина колкото по-културно запознат един човек и познава историята си и първите стъпки, нали, как се е случило всичко, толкова повече не само, че се обогатява себе си, но и съзрява, понеже, както са казали, историята е за да се повтори, освен ако не се получим от нея. И също това целим, нали, да се разбее от младежите. Да, така е. Историята трябва да се знае. Да знаем и грешките и да не ги повтаряме. Още повече, че самата грешка е голям урок. И в житейски план е така. Ние трябва да знаем и миналото и да се връщаме, но познанието води към Библията, какво казва, в много мъдрост, много печал. Така че много знаещият и малко тъжен, защото разбира още колко трябва да знае. По философия вие ги учите тези неща и разсъждавате. Все пак хората са казали, че един човек цял живот се учи, така че... Да, ученето е през целия живот. И от всеки го можеш да научиш много. И от всяка книга, от всеки човек, от всяка ситуация. Човек може да се учи. Госпожо, как обемът на културните идеи и между различните европейски държави би допринасял за развитието на младите хора в нашата страна, не само в нашето училище? Да, целта по принципи на вашата идея за европейски посланици е такава, да имате културен обмен, да имате една такава голяма общност, в която да общувате, защото вече вие сте хора на новото поколение, вие сте знаещи чужд език, вие сте хората, които знаете технологиите. Това са огромни възможности, които ние, възрастните хора, преди това ги нямахме и трябваше от книгата или от къслични такива информации, за да можем да разпознаваме това, което се случва, докато при вас сега е по-различно. И когато се опознавате по този начин и когато навлизате в култура, история, ценности на някоя друга държава, вие всъщност се доближавате до нещо много по-голямо. Така че пред вас е бъдещето. Наистина, чрез всичката тази информация, тя по принцип е много лесно достъпна за нас, но ние наистина как да го обясня, разширяваме нашето мислене. Не само за света, но и на всякакви различни теми. И дори може да го кажем и в начин като че учим история, може да учим географията, абсолютно всичко. Във всяка една, по всеки един начин човек може да се развие по този начин. Стига да се използва правилно, нали, този огромен достъп, който имаме до тази информация, който сега ми напомни всъщност за
цитат е изписан на училището ни, българин знае своя род и език. И се замислих всъщност как се случи идеята за това? Защо избрахте точно тази сентенция? Това е цитат от Паисий Хилендарски, от История славянобългарска и смятам, че това е най-българския призив. И преди доста години, може би 12 са вече, когато имахме тази идея да имаме нещо хубаво, нещо, което да ни отличава от всички останали училища и трябваше да изберем нещо много кратко, много силно и много впечатляващо. Тогава мога да кажа и кой го измисли, госпожа Белевска по български език и литература в разговор и я помолих. Сподели, кое би било най-силното, най-емоционалното, което достои горе на нашето училище. И тя го каза: българин знае своя род и език. Така че тя е автора на тези думи. И на мен лично ми се искаше да е нещо от сказанието за буквите на Черноризец Храбър, защото това е нашият патрон. Но там нямаше нещо толкова, което да е част от мисленето и от културата на българина, защото думите на Паисий винаги се цитират и винаги се знаят от всеки. С тези думи има много ясно послание. Много е ясно. Да знаем род и език. Да знаем всички род и език. Защото човек, който няма минало, човек, който не знае своя род, не знае, обича своя език, той остава без корени. Нямаш ли корени, нямаш криле. Така че вярата, моята лична и на моите колеги и на всички е във вас. Като млади хора, които наистина ще промените действителността, защото години наред България може да бъде още по-добре като стандарт, като начин на общуване, защото училището е едно отражение на всичко това, което се случва в държавата. Направим разлика между родина и държава. Всички обичаме родината си и всички трябва да се стараем да живеем в по-добра държава. Но първо най-важно трябва да има разбирателство между хората, задължително. Това е проблема понякога в училище. Нали, не всеки децата по принцип не са много сплотени или има неща, които ги разделят по някакъв начин. И също така подкаста може да го кажем, че има идеята да сплотява хората чрез знанието. Да, надяваме се, чрез тези теми, които ще се обсъждат и нещата, които ще говорим, да провокират интересни до толкова, че те да се обединят, мисляйки за тях и обсъждайки ги, коментирайки ги и да се получи повече сплотеност между тях, точно заради интереса, който се надяваме да имат. Да, така е. Това е най-важното. Да бъдете единни, да бъдете сплотени, да уважаваме различни, всички заедно, да уважаваме този, който има другото мислене. И той да бъде човека, който да се аргументира защо мисли така. Вече надявам се, че особено в гимназиален етап имаме, сега не мога да ги преброя, мисля, че са 5 деца официални със специални потребности, които там е ясно, трябва да бъдем добри към тях, защото те са такива, те са различни. И всеки е един малък космос. И ние трябва да уважаваме другия. Така че вашата идея е наистина прекрасна. Заедно с колегите да бъдете тези, които да сложите някакво ново начало, по друг начин да бъде обединението, защото като директор аз се старая всички деца да се чувстват добре, да идват с радост на училище, доколкото е възможно, да има знаци, които да ви отличават от другите, пак доколкото е възможно и всичко това да ви дава самочувствието, че вие сте в едно от най-хубавите училища в Пловдив. Когато кажете къде учите, а мисля, че вече сме го постигнали, името Черноризец Храбър да ви носи гордост и удовлетворение. Ние също така смятаме, че толерантността и подкрепата, която си даваме взаимно като ученици и особено като, нали, аз понеже вече 12-ти клас, като по-големи на по-малки, както и по-малките към по-големите, смятаме, че да се подкрепяме, да се заставаме един за друг е може би най-важното.
особено за развитието, нали, наистина по-големите трябва също да обръщат внимание на по-малките ученици, да им помагат с каквото могат. И се старам да е така. Да, това е така. Още повече, че при нас е много различно. Ние сме от 1 до 12 клас. Имаме и първокласничета, които все още не са свикнали с училището. Имаме и 12 клас, които ще излетят от нашето училище. Но то ще ви остане дом. Тук е вашето гнездо. Да. Така че стига да поискате, може да се насочите и към начален етап, и към прогимназия, 5-6 са особени, там вече се мислят за доста пораснали, минали сте го този път, а не са гимназистите, които имат своите виждания, своите тревоги, своите радости. Така че стига да поискате, може наистина да сте обединителите на 1330 деца. То всъщност има и посланически дейности, които сме правили миналата година, които са били насочени към ученици от 1-2 клас и от 5-6. Гледаме просто всички да са максимално включени, а не само това да е нещо, което големите правят. В смисъл, даже имаше мисля, че като конкурс за всички европейски държави, за малките начален етап, трябваше всеки клас да си направи табло с държавата. Някои бяха направили даже проекти, смисъл, не просто 2D, ами обемни проекти имаше. И забеляза се доста голям интерес от тях особено, което на нас много ни се хареса и планираме да продължим да го правим. Да, още повече, че малките са по-активни. Те обичат да отворят. Така че ако им възлагате на тях задачи и ги мотивирате, защото това също е важно, те биха правили много. По-скоро това е целта на самия подкаст, да мотивира хората да вършат хубави неща. Става въпрос. Ако ние ги мотивираме, те ще имат цел в живота, примерно. Може още толкова рано да се ориентират. Никой не знае точно какво ще стане, но това е нашата идея. Госпожа, искам да ви попитам, може ли да предложите някаква тема за бъдещ подкаст? Темата може да е свързана тематично. Идват ето сега коледните празници. Коледа обикновено се свързва с чудесата на доброто, на вярата, на надеждата, на всичко това, което може да укрили човека, така че може да бъде нещо свързано с доброто. Доброто в мен или доброто, или какво бих подарил на другия, нещо в този посока да бъде. Пак в ценностите, които обединяват всички хора. Бихте ли предложили кой да бъде този гост, който да интервюва? На вас кой би ви било интересно да чуете по темата? За доброто? Може би да. Веднага пак ще ви кажа. Има много, които можете да ги направите, но аз много се впечатлих от това, което ми представи госпожа Йовчева. Ето, тя е един от хората за нашето детенце, което е болно, което се лекува в Германия, за това, което са направили 8 клас, за посланието, много е затрогващо, така че може би в тази посока да бъдем, защото наистина това е знак за съпричастност и когато говорих с майката, тя каза, че това е най-вълнуващото за последните месеци на изпитание за това дете, което се бори за живота си. Така че или госпожа Йовчева, или госпожа Делевска като класен на 8-я, може съвкупно с представители на 8-я, така че наистина да бъдем в тази посока. Добри, отзивчиви, прощаващи, мислещи. Това ни обединява и доброто остава. Макар че в Библията пък е казано, няма ненаказано добро. И това го има. Но в случая ние вършим добро с идеята, че едно дете е болно и страда. И ние трябва по някакъв начин да му покажем, че мислим за него. Но също така, госпожо, е казано, че доброто се връща и ако кажем, ако убедим децата, че трябва да правят добро, така е. Те всъщност се знаят, че трябва да правят добро, но много по-достъпно ще стане според нас чрез подкаста. Да. И гарантираме, че те ще се научат да се уважават помежду си. Главната ни цел. И като цяло това.
да разберат, че е хубаво да се държиш добре към хората и всяко добро нали ще се върне. Понеже не само, че правят добро на някой, ами и за себе си се чувстват по-добре и може би ще почнат да изявяват себе си повече, както ние навлязохме в много философски теми. Доброто, да, така е. Човек, когато прощава, всъщност той прави добро на себе си. Прошката е това. Първо пречистваш себе си и после. Така е. Живота е така. Вие сте още млади. Надявам се, че вършите добри дела, но сигурно сте го усетили това. Че вършейки добро, правиш добро на себе си и се чувстваш успокоено, чувстваш се добре. Доброто носи щастие на човек. Да, така е. Така че да бъдем добри. Благодарим ви за цялото съдействие с... Да, винаги. Най-вече благодарим, че дойдохте. А винаги ще имате съдействие. И още повече благодарим за цялата възможност това да се реализира като проект. Защото без вас това няма как да се получи, няма как да бъде възможно. И отново много ви благодарим, че дойдохте. Да. И за всички гости извън училище, ако имате и такива, винаги ще съдействаме. 100%. Някоя личност, която да е така, която може да ви обедини и вас, която ви харесва. Може да помислите и за това. Има още много такива, имаме много идеи, които още разрастваме, които развиваме, но като цяло за това и ви попитахме дали имате някакво предложение за бъдещ епизод, за човек, който да поканим, защото искаме не само на малките да бъде деца, на малките деца да е интересно, но и, например, и учителите. Да, така е. Ето, може да направим нещо като символика на доброто и помислете го и вие. Може да бъде на клас, който е направил нещо много хубаво, нещо много голямо, значимо и тази символика да я подарим. Може да направим много неща. Но вие да сте наистина Защото ние го мислим, но вече нашето мислене... Аз го мисля повече от 30 години. И каквото и да измисля, се усещам, че може да бъде по-хубаво. Тогава, когато е измислено от деца, е по-стойностно, по-ценно. То за това е хубаво, че се реализира целият проект с посланиците, понеже когато сме повече ученици, повече идеи могат да се обменят, повече неща могат да се видят от различна гледна точка. И може всъщност от една идея да се направят много дейности, много изходи да се намерят. Да, така е. Така че и за това ще помислим. Евентуално се надявам да стигнем до някакъв вариант. Така че да се осъществи и това също. Добре, радвам се. И съм горда, че има такива деца при нас.